Част от учениците в начална степен се върнаха в клас. Те ще бъдат тествани с щадящи антигенни тестове със слюнка. Алтернативният вариант е родителите да предоставят валиден документ, с който удостоверяват, че детето е преболедувало COVID. В община Шумен изцяло в електронна среда ще продължат да учат в средно училище Трайко Симеонов, както и в Царевброд, Ивански, Мадара и Друмево. В останалите училища част от децата ще са в клас, а някои остават онлайн. Раздаването на щадящите тестове ще продължи и днес.